Как да подобрите здравето си и да поддържате силна имунна система? Доброто здраве е по-хубаво от най-голямото богатство. И всеки от нас може да притежава това богатство, ако го оценява, пази и полага грижи за него. Според Шопенхауер, здравето не е всичко, но без здраве всичко е нищо. А индийската поговорка „да се предпазиш от болестта е по-добре, отколкото да се лекуваш“. И японската „грижата за здравето е най-доброто лекарство“. Ни карат да осъзнаем, че нашето здраве е в нашите ръце. От това как се грижим за него, зависи доколко успешни и щастливи ще бъдем в живота. Уверете се, че получавате ежедневно необходимите ви витамини и минерали и за да сте сигурни, че ги усвоявате напълно, използвайте трансдермални пластири, продукти с системата за трансдермална терапия – ТТТС. Технологията на трансдермалните вълни е създадена като алтернатива на таблетките с лош вкус, капсулите, които трудно се поглъщат, и болезнените методи за инжектиране, и се използва в здравния сектор като най-ефективното решение след метода на инжектиране. Това е най-добрият начин за бързо транспортиране на активните съставки до болния орган или тъкан, без да претоварвате останалите органи – бъбреци, стомах, черен дроб и храносмилателна система. Пластирите One More са богати на витамини, минерали и хранителни вещества, като насърчават цялостната жизненост и са създадени да подпомогнат тялото ви с имунна защита, енергия и възстановяване, подкрепа при стрес, предотвратяване и защита от заболявания и за храносмилателно здраве. Те значително подобряват качеството на живот, дават много бързи резултати и са лесни и удобни за използване без странични ефекти. Продуктите на One More International подобряват цялостното ви здраве и красота. Те са като предпазна мрежа за вашето здраве, запълвайки празнините от хранителни вещества, които нашите диети често пропускат. За да функционира оптимално, за подсилване на имунитета, за повече енергия и бързо възстановяване, за подпомагане на тялото при стрес, за здрава храносмилателна система, здрави стави и кости, за хидратирана, млада и красива кожа и още ползи за здравето, както и кои са подходящите продукти, можете да прочетете в цялата статия, линк към която ще намерите в описанието под видеото, също и линк към други подобни статии от поредицата „Със силата на здравето да подобрим качеството си на живот“. За да получите повече информация, можете да се свържете с нас на посочените мейл и телефон и ние ще ви отговорим при първа възможност. Бъдете здрави и се грижете за здравето си!